много е добре. Да му стане тази. Да нови се скъсваш. Готови сте, момчета? Да, отначало ще почне, защото застанете хубаво, сега да не... Правиш бе, Викторе, бе. Остави ми телефона. Чакай. Извинявай, не те разбираме. Извинявай, не те разбираме. Броя ли ще се? Броя ли се първо? Няма първо, това е първо. Кое ти е първо? Кое ти е първо, че е бро? Добре, защо имаш нещо от китайско ли? Веско? Не, чорапа под бърдичката искам да видя. Да, държи го с ръка. Ето виж. Да, и двамата си държите чорапогашниците под бърдичката, ги опъвайте. Готови сте, по моя сигнал трябва да бъдете свещичките. 3, 2, 1...